Пролетта е нанис от обреди, чествания и празници. В Кюстендил тя е свързана с нишката на традициите, вечна и млада, като празника на града ни. Младенци. Омесени и раздадени 40 пити с мед за свети 40 мъченици. Запалени 40 свещи при стария оброк на покровителите на града ни. 40 изпити чашки с плодова ракия сред поляните в Хисарлъка, обрасли с зеленина и цъфнали цветчета. Пролетта е обещание за ново, по-добро начало. Цъфналият черешов цвят, белите цветове на ябълките в Кюстендил, полета от разцъфнали дървета до края на хоризонта. Тя е благовещение, светлината, която се ражда всяка следваща година. Възраждането на природата на всеки зелен стрък и вплетен в златните мумински венци на лазарките. Пролетта е нишката на живота и любовта, на вечната младост, живият ручей в реката на живота. Тя е китна и цветна като цветница, нежно-зелена като върбите на връбница. Пролетта е живоносна като блага георгиовска роса, възкресението на природата. Тя е Великден,